сме убили, тук сме за Имитака Мадафака и Делката БГ. Ще ви моля да се абонирате за тях, ако ви хареса клипа за мен. Те, напочваме! Главно за нас, него никой не го гледа. Ей. Тъжна работа, хора. Рости, аз съм този, дето идва до тебе. Марто, не знам как спиш нощем, човек. Що е? Що? Защото няма сабскрайбър. Как ще няма сабскрайбъри, бе? Какви прикаши, какви ги прикаши, какви ги бръщливиш, бе? Абонирайте се, дайте му нов живот. Да. Хех. Тъжна песен след 3, 2, 1. Та. Абонирайте се, живей в Аз съм. Абонирайте се, живей в бедност, трябват му абонати. Чили, бе! Майка... Ей, селян дур, тъпли, ела тук, ела тук са! Ще изселя, ела тук, ела. Бе, играта вече загрубя. Нали се сещате, че ако влезе на друга Skyward заедно с него, той няма да е там. Какво? Нали се сещате, че ако вляза в другия Skyward с него, той няма да е там. Искайте се. Ще селя всичките кучета. Чакам то. Чакай, ама. Ще има да чакаш, докато дойда до тебе. Не знам, ама май се излязах аз. Стига е. Тигата ма. Само ли е в клипа? Хо! Само ли е в клипа? Сега. Знаеш кой е ком? Абе. Ало. Да. Хубаво, има някой. То ще се гръм. Падай, бе, майнак! Не падна. Снежен топки или няма снежен топки? Имам енчантинг, ама нямам лапис. Браво на тебе. Упс. Ари, бе, мама ти тъпа, как няма да имам снежни топки, бе. Диляне, чуваш ли мой Диляне? Не. За кой не ме чуваш? То сега схода го бутна, бе, майка ми просто. Марто, чакам да дойдеш. Къде си ти? Мой хубав нудом. Къде е той? Ват, нема ли виждаш? Стига се. Йоп. Само не ма бутай. Къде си в момента? Няма ти кажа. Стоиш ли? Nope. На върха на онова голямо нещо. Nope. Къде си тога? Няма ти кажа. Чай, че му лаги много. Убий го, Марто, давай. Не мога! Страх ме! О! Марто is dominating. Хелтка, бе, дай ми хелтка. О, Смятам една ендър перла към тебе и се телепортвам при тебе, чуеш? хума не ма би. Няма да мога да те стигна обаче, това е лошо. Ма хубаво, ама няма ма биш. Няма.
Все едно имам скло. Топтирам ми каменен меч. Не! Ти, бягай! О, добре. Но няма стигне. Няма схода да го оцеля, лък ми трябва. О, лък. О, аз имам лък. О, да. Пиу! Бати, Антик, много бака. Да се телепортвам ли пълня да го трепя? Не дей, най-много да те уби. Трябва да ме правиш път. Виждаш ли на къде съм сега? Чакай. Не мога да. Чакай. Ще мина зад гърба му и ще отида в неговата къща. Гледай. Хубаво, давай. Ти му привличай вниманието. Той къде е? Идва към тебе, отдолу. Къде е? Отдолу! Не мога да видя. А, видя го. Да Кажи- се дави. Дави се, мъжо. Сега ще огледам как се дави. Идваш ли? Нямам материала да построя мост. Ама ти къде си? Абе, обърни се още малко. Не натам. Опа. Защо скочи? Как ще оцеля точно тази дупка? О, Марто, как можа, брат? Споко ще се оправи. Къде съм? Аз в момента строя да не вземеш да почнеш да буташ някой. Няма. Ще гледам да не почне. Аз за колаките, бе! Нямам ли кофа слава да ги изгоря тия айтеми? Ти не ти ли залагаш? Nope. Не съм аз. Ще му пусна лава върху главата. Или... Няма Идвам. стилюе! Идвам към тебе. Чакай, оня цяц го пресъдиш назад и ще му разкажа играта. Той се телепортна. Опа, ще пуска тенти. О, Вече пусна го при пусна. тебе, при него си. А, не, падна долу. Ударил го един път. Внимавай, Но брат. той е хак, той е хак. Как ли? В смисъл, ще да го бутна. Мятам ендър перал към тебе. Не, чакай, ще дам... Не, реально. Ти имаш. Уху, брат, ти го правиш тук, бе, гати рая. Тук има чест. Защо не идем? Не знам, аз мога да ида. Аз отивам. Аз отида вече. Внимавай, до тебе. Чакай. Минава под нас. Айде идем при него и да го убием. Чакай. Опа, не мога да изляза, нямам купчета. Метни едно купче, Марта. Добре. Чакай, ето. А, така. Чакай. То пък падна долу. А, така, добре. Добре, горе съм. Той къде отиде? Не знам, обаче вече изобщо не го виждам то. Искам да го убием. Аз все едно не искам. Няма го, бе. Няма как да го няма. Паднах! Айде. Ама това наистина го няма. Добре, къде е? Не знам, обаче аз ще отдавя. Ето бокчета. Айде да слеем долу. Айде. Може да се крие тук вътре в тето голямо. Няма го. Откъде знаеш? Влязо вътре. Айде, нямам кирка. Аз имам. Аз почвам да се давя. Ари, бе! О. Добре, къде е отишъл? Где да знае. Охо, брат, той не е бягал преди много време. Чай се кача. Или пък е умрял.
Да, умрял е. Делка. Не, бе! Някой от нас трябва да победи. И това е Томас! Мъни, бе! Рейдж quit. Еми хора, това беше този клип. Надявам се да ви е харесал. Надявам се рейджа да ви е харесал. И това беше от мен. Чао!